Няма никакъв проблем. Адвокат ли? Оп! Дай да разгледаме галерията. Няма проблем, ето. Ето. Фойерверки. Чайте. Тук бармана. Само искам да питам. Само искам да питам момчето. Тарикат ли е? Само да питам момчето, тарикат ли е? Няма проблем. Само да питам. Седнах. Седнах. Няма по-удобно от нещо това да носиш риза. Между другото, аз не съм фен на ризата. Като съм по жапанки се чувствам слаб. Победим. Боже. Аз като съм по жапанки, братлем, чуй, че ако изпукам на някой, аз ще го убия. Ето ви котка. Чай. БМВ-са. Вивка ли няма? Жанта ли няма? Линк ли няма? Я да цъкнете. Тук двама братя се обичат. Какво покам галерията ми, бе, брат? Тук с Виктория сме най-баро тарикати. Терикат. А това е гледка от на майка ми тераста. Ама вие не мога да я видите, защото свети яко. Яко свети. Ей там отзаде, отзаде това е цялото София. Аз бех на този стрим. На кой стрим? Котка в мивка, 14-та част. Вижте го, мофи тарикат. Тук сгоняваме един стол. Котката ми е при чорапите. В същото време другата ми е някаква тежка походка, братле, стил обирджия, братле, ще събира монитори, стримдекове, дъна, кабели за LAN кабели. Тук дебели е рекламно лице на салати.
Сега вече си стана халадно. Халамаладно. Чакайте, ще много силно светлина, че романтично ми е Колев. Грапинел момчето. Грапинел врат. Абе врат. Тук съм по гащи. Какво трябва да се виждам по всичките варианти? Еми, бате, какво да направя? Тук съм по гащи на мост. Тук сме геове. Пак сме почехли. Това няма ви го покажа. Това е пробите за хакера.